Това е един от апартаментите в Драгалевци, който е с две спални. Вижте какъв голям коридор има тук, където може да се постави вграден гардероб. Това е помещението за пералня. Сградата е характерна с големи холове, напълно завършена сад 16. Ето това е площта на хола. Изложението на това жилище. Тук от тази страна е изток. Има един северен прозорец. Сега ще ви покажа гледката. Терасата е хубава, покрита е. Ето това е гледката. И тук се вижда мястото на кухненския бокс и площта на хола. Това е северният прозорец. Ето от този ъгъл да видите колко е голям и просторен хола. Така, отбелязахме, че има едно перално помещение. Показвам ви пак коридора. Тук имаме две бани. Баните се отличават с голямата си площ. Извинете, това е с трите спални апартамента. Ето това е едната от спалните със собствена баня, доста голяма. И сега ще ви покажа другата спалня и третата спалня. Може да е кабинет, може да е спалня, както ви устройва. Заповядайте на място.